Добре. Случай първи. Марина Димитрова, 60 годишна жена. Заболяването е след прекаран херпес зостер, неповлиян от медикаменти, болнично лечение, оставаща пареща, обездвижваща болка в лявата кръстна половина, ограничаваща ходенето до това, че дори трябва да бъде буквално носена на ръце от своя съпруг. Лекувана в болница с различни медикаменти, без никакво подобрение. Лечението е провеждано с терапия от 980 на делта лазера на 5, 50, 1000 Хц и вариабилния вариант, всяка за 2 минути върху всяко от петната върху кожата, останали от обрива. След това за стимулиране на ишиячния нерв 5 минути по 1000 Хц плъзгане по всяка страна на лумбосакралната секция на гръбначния стълб, както в неврология 2. Напредък на лечението, облегчение само след 2 процедури, след 7 процедури в 7 последователни дни пълно изцеление. От тогава няма рецидиви повече от 2 години. Тя кой я доведе при вас? При мен я доведе мъже на село. Него сте го лекували с нещо? Не, с нищо. Той с изкуствена става, обаче се заговорихме. Херпес не може, жената реве, плаче, той бившката джия и я донесе на ръце. А след това херпес и срещали ли сте? Срещал съм херпес и друг път, разбира се. Имам пациенти дряно 4. И 4-те с великолепен ефект. С лазера имате? С лазера. Само с лазера, с нищо друго. Едната жена 8 месеца е лекувана, без никакво подобрение на ръката. Не можеше въобще да се движи китката на ръката и пръстите. Процеса с 10 процедури всичко си отиде на място. Без болки, с оправена нервна функция, с много хубав практически оздравяващ ефект. Така. Окей, следващия. Следващия случай 2 е пациент Нетка, на 63 години жена, с невралгия нервни тригемини вдясно. Симптомите са остра болка в трите клона на тригеминуса. 1 година практически не може да спи, много трудно се справя в ежедневието. Преди комра терапията, всякакви обезболяващи, в частност тегретол, престой в болница, консултация с експерти от цяла България. Приложението е 905 Delta Pro лазер, строго следвайки неврологи 4 от User Guide. От ръководството на потребителя от мината. Точно тъй. Проведени са 3 курса по 15 процедури всеки. 3 седмици освен уикендите. Почивки от 3 седмици между тях. Най-напред се постигна 80% подобрение след първия курс на лечение, в частност напълно възстановен сън през нощта без болки. Постигна се пълно възстановение след втория курс. Никаква болкова симптоматика, никакви сетивни смущения. От тогава е без значителни рецидиви. В случай на епизодична лека болка, Нетка прилага собствения си 980 делта лазер върху корена на тригеминус нерв, точката пред средата на ушите, на 50 Хц най-малко. Не ползва никаква друга поддържаща терапия. Ефектът е оздравяване. Добре ли? Добре, да, някакви субективни впечатления от този случай. Субективните, че жената оздравя. Това са субективните виждания. Третия пациент е Ваня Николова, на 41 години, жена, професионален готвач. Заболяването е значително увреждане на